Как да почиствам правилно кожата си? Има много варианти за почистване на лице. Двуфазно, с олио или с измиващ гел, с мицеларна вода, с сапун и така нататък, което е много грешно, нали, с сапун. Но аз лично съм привърженичка на класическия метод за почистване на лице с тоалетно мляко. Защото съм изпробвала върху мен самото почистване и за моята кожа то е най-доброто, защото не изсушава кожата, поддържа идеален pH баланс, оставя лек филм върху епидермиса, така че да не се изсушава и много добре се бори с фините линии. Защото с колкото по-малко агресивен почистващ продукт измивате своето лице вечер, толкова за дълго време ще запазите своята младост и